Готови ли са? Продължаваме с треньора на Конфликт Пловдив Сашо Станков. Неговия коментар за двубоя. След това преминаваме към въпросите. Господин Станков, заповядайте. Аз мога да кажа, че нашия отбор изигра един добър матч. Особено през второто полувреме. Идеята ни беше да пресираме по-високо противника, защото знаехме силните му страни какви са. Просто желанието и стратегията за този матч, моето желание и стратегията за този матч беше футболистите ни да не разрешават на Лудогорец трайно да владее топката, защото не ни чака нищо добро. Затова особено през второто полувреме започнахме да пресираме още по-дълбоко противника и да не му позволяваме да държи топката. Видяхте, че ги принудихме да играят само с дълги подавания, което искам да благодаря на футболистите, че спазиха указанията. Естествено, имахме своите шансове през второто полувреме. Направихме така, мисля, че един от много добрите ни мачове. Имахме и възможности да победиме. Но, въпреки всичко, играеме с най-добри отбор в България. Отбора, който играе така най-качествения футбол. Но мисля, че днеска не им позволихме да покажат истинското си лице, за което заслугата имат футболистите. Бих казал, че много рано започнаха така да ни отписват. Който не се съобразява с нас, ще страда. Мога да цитирам на една легенда на клуба Гочо Василев, който има една приказка: и в кома да сме, пак трябва да ни броят. Така че аз мисля, че нашия отбор, така след колебливите игри, които изигра от началото на плейофите, показа днеска това лице, което всички бихме искали да виждаме, и показа лицето си, което показа и в да завърши нормалния сезон на А-група. Мисля, че при нас нещата ще бъдат така, че през плейофите се стремиме да показваме такива игри, да радваме хората. И в същото време аз мисля, че имаме така шансове, въпреки, пак казвам, със същия противник, който за мен е най-добрият отбор. Също мисля, че имаме шансове да продължиме напред. Ще се постараеме да и двете неща да ги правим и да опитаме колкото се може по-напред. Това е коментарът ми. Колеги, заповядайте за въпроси. Да, заповядайте. Господин Стан, приключиха ли действията на футболистите, свързани с бойкот, както се говореше? Мартин Камборов преди малко каза, че със сигурност, ако ситуацията остане такава, напуска отбора през лятото. Тук нататък, какво предстои за футболистите? Аз мисля, че вие прекалено много акцентирате. Това си по принцип, това си проблеми на нашия отбор. Вие само в това гледате, не виждате другите неща. Позитивните неща трябва да се гледат повече, защото ние по принцип не сме отбор от ранга нито на Лудогорец, нито на Ботев, нито на Литекс. Ние сме, естествено, че сме малко по-скромен отбор, но за това, което сме ние, аз бих казал, че до този момент, ако извадиме и някои колебливи представяни, резултатите на нашия отбор са отлични. И самия факт, че играеме, пак ще го повторя и ще го наблегна, че игра, самия факт, че играеме в първата седмица, това никак не е малко. Но ние ще продължаваме, всички хора в нашия отбор, както и аз, така и футболистите, са амбициозни хора. Всички ще продължаваме да постигнем максимум. Аз винаги съм бил максималист. Колкото се може да извлечеме повече, толкова по-добре. И ще показваме, ще се стараем да показваме. Що се касае до проблемите в отбора, които вие въпрос само тия въпроси търсите. Има си хора, които да отговарят на тия въпроси, аз не мисля да отговаря. С риск да ви ядосам, какво положително се случи в Локомотив до матча, имам пред последната седмица, освен вчера, ако наистина е платено на играчите? В смисъл казахте, че наблягаме само на отрицателните неща. Естествено, футболистите си получиха заплатите, това, което е нещо нормално, какво да го коментирам. Това не е някакъв празник в нашия отбор или нещо рядко срещано явление. Нормално получиха си заплатите. Естествено имаше, не го крия, имаше забавяне, но аз не мисля, че само в нашия отбор са забавянето на парите. Господин Станков, вие цитирахте Гочо Василев, аз ако ви цитирам вас, вие, ако ви е лесно, малко ще ви е трудно. Обичате или поне така ви се налага винаги през трудното да минавате. Колкото по-трудно става, толкова ли по-силен ще е Локомотив? Колкото по-трудно става, толкова по-опасен става Локомотив. Така че
много рано започнаха да ни отписват за всичко, което мене лично страшно ме дразни. И нека да внимават абсолютно всички, които подценяват и отписват нашия отбор. Това е отбор с характер и удра много лошо, особено като е ранен по някой път. Други въпрос, колеги? Господин Станков, оплеваните за днешния матч. Имате ли уверението на ръководството, че всичко ще бъде добре до края на първенството? Аз имам уверението на ръководството. Имам уверението на ръководството. Аз мисля, че при нас нещата малко има напрежение в отбора, което е така е продиктувано и от факта, че още не ни е минало на матча с Ботев. Аз искам да го подчертая това. Има напрежение и от колебливите игри, но този отбор за мен има потенциал и вие сами се убедихте в това. И аз мисля, че нещата при нас ще се успокоят, за което и аз, и екипа ми, и ръководството ще помогне да се успокоят при нас нещата. Други въпроси, колеги? Не, благодаря ви.